Здравейте, приятели! Отново сме заедно и ще поговорим за това, което се случва по света, в Европа, в Източна Европа и, разбира се, войната в Украйна. Преди да започна, искам да ви напомня, че всеки, който иска и може да помогне за развитието на канала, би могъл да го направи чрез PayPal и абонамент в моя канал на платформата Patreon. Също така ви моля да споделяте този видеоклип, за да може да стигне до повече хора. Също така правете и оставяйте коментари. И така да започнем по стара традиция с положението по фронтовете на Украйна. Започваме с североизточната част, така наречената огнена дъга. Луганския фронт, направление Купенско-Лиманско. Купенско-Лиманското направление, си спомняте, бяха хвърлени около 100 000 бойци руски. Те направиха едно вклиняване, но благодарение на бързата намеса на генералния щаб, вкарване на още артилерия, този пробив бе спрян. Частично бяха възстановени позициите с цената на много жертви от двете страни, но според анализатори руските войски са понесли огромни загуби. Говори се и за 900 танка в този район, които били базирани на около 4 часа бърз ход танков, нали, един рейд, но не е потвърдено това нещо. Другото важно и напрегнато направление, това е Бахмутското. При Бахмут знаете, че основно боевете се водят по фланговете, но и частично челно, централно в западната част на града. Северната част за сега се воздат позиционни боеве. Знаете, че украинската армия завзе по-голямата част от контролните доминиращите височини, а на юг тече в момента ожесточен бой и има леко, но устойчиво напредване на украинските войски. Целта е Клещиевка. Клещиевка е обградена от три страни, от запад, север и юг, от украинските войски. В момента се пребазират възможно максимално количество бойци от руската армия. Очевидно, те са решили с цената на всичко да задържат Клещиевка. Даже характерното е, че те въвеждат войските си под артилерийския огън и се дават много жертви. Авдеевка. Буквално го казаха глуха защита на украинските сили, т.е. няма опит за контратаки, а отбиване на ударите на руснаците. За пръв път украинските анализатори употребяват такъв термин. И интересното е долу на Южния фронт. Бердянско направление при Старомайорск. Знаете, преди няколко дни беше осъществен един пробив. Бяха отбити контратаките на руските войски и беше укрепен района. Така че в момента украинците отбиват яростните контратаки на руските войски. Според английското разузнаване, някои от руските части са там в продължение на около 7-8 седмици и отчаяно се нуждаят от ротация. Но няма с какво. Даже сега, преди няколко часа чух от Олег Жданов, че представители на генералния щаб са пристигнали в близост до сраженията, за да могат да видят какво могат да помогнат на място. И те прехвърлят по тяхна преценка от едната част на фронта на другата подкрепления, но в момента за резерви няма. И
По този начин бойците стават все по-уморени, морално вече не издържат и това е в полза на украинската армия. Мелитополското направление. Основните усилия на руската армия са за недопускане пробив и настъпление. Всичко, което е възможно, е съсредоточено в този район. Украинците естествено провеждат подготовка, за тях е важно това направление. Артилерия, ракети, реактивни установки. Така или иначе трябва да подготвят терена за настъпление. Надолу на юг към морето в Херсонска област някакви новини не съм прочел. Не се споменава за тези войскови части, които са на южния бряг. Друго интересно е, че Роман Свитан, известен коментатор, военен летец, според мен има много познания, казва, че се очаква по вече изсъхналото крайбрежие на Каховското водохранилище, защото знаете, че водата след като беше изпусната, се образуваха на доста удобни места за атака на източния бряг. И той допуска, че това ще бъде едно от направленията за атака. Признават украинските войски, че наводняването на терена чрез взривяване на Каховското водохранилище е забавило с около 2 месеца настъплението в този регион. Но това е положението. Но пък другото положително, ако може да има нещо положително в една война, е, че всички отбранителни съоръжения в първия ред бяха отнесени от водата. Не могат да се копеят, защото на около метър излиза тиня, кал. Така че това би помогнало на украинските войски. Но все още не е подходящо за тежка техника да минава по тези терени. И ако погледнем на запад към Одеса, редовни атаки с дронови ракети, най-вече по пристанищните съоръжения. По-нататък ще стане разговор за това защо точно по този начин постъпват. Даже има удари по дунавските пристанища на Украйна, Рени и други. Така, като се погледне нагоре в колхоза на Лукашенко, там стават много интересни неща. Вчера беше регистрирано нахлуване на 2 вертолета, един Ми-24, един Ми-8 на пределно малка височина, да не сбъркам, на 1 август става това, в областта на селото или малко градче Беловежов. Значи, от областта на Белорусия пресича се границата, на пределно малка височина се минава, вероятно се правят снимки, рекогносцировка и така нататък и излизат от територията на Полша. Заснето е това от земята, оповестителни, т.е. знаците, които са по вертолета, недвусмислено говорят за това, че е принадлежност, посоката от което идва, въобще всичко е документирано. Естествено, външният министър на Полша е привикал посланника на Беларус във Варшава и той е казал, че няма такова нещо, че това било от агенцията Една жена каза. Но уведомени са структурите на НАТО, че има нахлуване на вражески войски в натовска страна и натовските генерали са го взели за сведение, но са казали, че няма да препазират по-близко войски. Аз мисля, че няма и нужда, защото поляците доста добре са се там позиционирали, минирали са подстъпите. Казах ви в предните видеа, че са
наблизо има установки реактивни Хаймарс. 3 тежки мотострелкови дивизии са в района. Наблизо има една военно-въздушна база, така че мисля не е никакъв проблем. И да, Писториус, министъра на отбраната на Германия, е казал, че Германия ще вземе участие, ако се наложи, ще изпрати дори войски в помощ на Полша. Но вие си спомняте, че поляците, когато бяха пробните сцени с мигрантите, не приеха помощта на Германия и на Европейския съюз. Сами се справиха. Мисля, че този път също ще го направят. И защо е това нещо? Путин разговаряше по този въпрос, видяхте видеа с Лукашенко и Лукашенко каза, че Вагнер, Пригожин са много обидени на поляците, защото давали оръжие и техни колеги са загинали и така, че те мислят да се разходят из Полша. Обаче най-подходящо е било Сувалския или Сувалковския коридор, който е между Литва и Полша и би свързал Беларус с Калининградска област. Но този коридор, още от времето на Студената война, е обект на внимание на НАТО и на Варшавския договор на Съветския съюз. Така че там няма никакви тайни как да се извършват отбранителните действия. Естествено, сигурно има планове как да се извършват и атакуващи действия. На всички е ясно, че това няма да стане. Но Лукашенко каза, че той вече не може да ги удържа тия вагнеровци. Взел си е беля на главата и приемайки ги в Беларус, сега пък те решили да направят тази провокация, да навлязат в Полша. И той не може да се справи. Естествено, това е точно през наметнатия ход. Те разчитат на две неща. Първо, ако вагнеровци навлезат и не бъдат посрещнати както трябва, могат да вкарат още хора и да доразвият настъплението, което малко вероятно, невероятно според мен. Второ, ако бъдат разбити и избити, както това се случи 17-та година в Сирия, 300 вагнеровци, между 300 и 600 по различни информации, бяха за 20-30 минути изпепелени по всички правила на военното изкуство. Тогава те ще кажат, ами то не е наш проблем. Его и това са едни такива бандити, които не можахме да ги удържим. И се връщаме на преврата, опита за преврат. Два са вариантите. Или, че този преврат е бил цирк и Путин точно това е искал да осигури един вид. Ето, този човек е неконтролируем. Ето, вижте, аз искам да се освободя от него, но Лукашенко го прие. Той няма нищо общо с Русия. Другия вариант е при един истински вариант на опита за преврат, нали, той след това се оказа неуспешен, пък Путин да използва това нещо и да каже, я гледайте каква възможност ми се отвори да използвам Пригожин за провокация. Защо е нужна тази провокация? Ако вържем нещата с безпрецедентното засилване на напрежението в Черно море. 2 корвета, ще стане въпроси за тях, курсират и блокират мореплаването в Черно море. Ако погледнете на навигационните карти, северната част на Черно море реално не се осъществява там корабоплаване. Тоест има блокада. Това си е пиратство. Чиста проба пиратство. Така, мощното въздействие върху пристанищните съоръжения. Тоест, съсипва се икономиката на Украйна. По фронтовете, ето виждате 100 000 там, другаде, мощно въздействие. Тоест, Путин дига ставките. И ако се върнем назад във времето, виждаме една аналогия с
38-37-8 година с Хитлер. Как демократичната общност тогава, в лицето на Даладия и Чемберлейн, угаждаха по всички точки на Хитлер и накрая се стигна до най-голямата и кръвопролитна война. И каква е аналогията? Аналогията е, че ето Хитлер се нуждал от Судетската област, казва, тя е населена с немци, а тя никога не е била територия на Германия. Тя е била австрийска територия. Обаче тогава той се чувства силен и казва, не, ние ще си вземем Судетската област. И Путин 2008 година нападна Украйна, за да принуди към мир. Представяте ли си? Не е за друго. И отне две области. Осетия и Абхазия. Там 60% от населението е било грузинско, сега е 0. Тоест, получила се една етническа зачистка. И никаква реакция. Тогава господин Обама, президент, той се извиняваше наляво и надясно по света за това, което са направили гадните капиталисти от Съединените щати. И нищо не стана. И си спомняме, че в един момент им се прииска Чехословакия да вземат немците. Обаче Чехия, Словакия не. Ще видите каква е връзката. И Путин какво казва? На нас ни трябва полуостров Крим. Я да си го вземем. И взеха си го. Никаква реакция от международно. Осъдиха как може, някакви санкции на личности и така нататък, но нищо. И добиха смелост хората. Хитлер е планирал Словакия да бъде една такава васална република. И виждаме същата история. Немците казват по време на Хитлер, защо трябва да не може да се свърже Берлин с Кьонигсберг, Данцигския коридор. И това си е наше нещо. Или Данцинг, или война. И Путин казва, ама защо ние да не може да си свържем Русия по сухопътни направления с Крим? Я да си вземем там източна Украйна и ще оставим една Украйна на запад от Днепър, която обаче ще бъде послушна и ще бъде под наше управление с марионетки. И ето, завзеха Донецк и Луганск. Миньорите се възмутиха, излезаха от шахтите, там пък намерили в шахтите някакви оръжия и танкови какво и почнаха и завзеха тази част. Но не им стигаше малко там Мелитопол и другите части вземат и ето човека си направи една война. Не успя Блицкрига, обаче свърза Крим с Донецк и Луганск. И възмути се световната общност. Видяха, че Украйна може да воюва и взеха да й помагат. Обаче виждате какви са аналогиите. Никакво решително действие за намеса на западните сили за прекратяване на тези апетити. И какво се получава сега? С тези 100 вагнеровци, а 84-та колона, на какво странно обозначение, се придвижвала в Беларус към западната граница. Много камиони, автобуси, джипове и малки превозни средства, които превозват контейнери. Камионите пък превозвали някакви контейнери от типа на морските. И почват сега догадки да не би пък тия някакво от сирийските оръжия да си превозват към това. Контрабандно внесено, въпреки че нямат право, ще говорим и за това нещо. И си прекарват това оръжие към западните граници на Беларус. И ето какво се получава. Путин казва на западния свят. Сега
Вие бяхте против това нещо, да ми дадете това, което аз поисках, но сега войната идва при вас. Идва в Полша. И вие, обаче те дават възможност на НАТО и на Запада да избере от двете неща. Пускат 100 човека и те избират да ги ликвидират и да кажем, Русия няма нищо общо с това. Дай да видим да говорим с... Основната цел на Путин е да предизвика преговори. Той казва, ето войната идва при вас. Сега вие ще трябва да избирате да започне конфликт директен, защото нападайки Полша, това е нападане на НАТО. И сега да ви видим вие как ще действате. Ще признаете ли, че това е нападане на НАТО или нападение върху НАТО, или пак ще се ослушвате? И той казва, аз ви предложих. И наистина той предложи ултимативно преди да започне войната. В всички бивши съветски републики минават към Русия. Всички държави, които са били под влияние на Русия, това са прибалтийските републики, Полша, Чехия, Словакия, Унгария, Румъния, България, отново ще станат наши протекторати. И вие няма да имате нищо против това. Иначе, виждате, започваме ядрена война. И той просто се старае да дигне до такава степен ставките, да напомня на кризиса от кубинската криза, Карибския кризис, и тогава да започнат директни контакти Путин-Вашингтон, който и да е там господаря. И да се вземе решение за ново преразпределение на света. Това се иска. Путин беше така доста му паднал гарда, но след този инцидент с Пригожин, какъвто и да е било той, опита за преврат и уплахата на Запада, защото Запад от тогава промени отношението, охладня към тази война, помощта, и Путин напери гребен. И започна мощно да провокира. И сега вече зависи западния свят какви мерки ще предприеме. И във връзка с тази блокада на Черно море, преди 2 дни 3 кораба, израелски, гръцки, турско-грузински, се осмелиха един вид да пробият блокадата. Аз слушах записи как руския кораб почва. Какви сте вие, що сте на английски език? Вие нямате право да влизате, никой не им отговаря. Те си пътуват корабите. Ще ви спреме, ще ви провериме, ще ви потопиме и така. Въобще вие сте цел, вашите страни са неприятелски, но те въобще не обърнаха внимание. И си пристигнаха в Рени. Какво обаче се оказва? Оказва се, че във въздуха патрулира един А8 самолет, който е за противокорабен и за радиолокационно разузнаване, като има възможност да въздейства чрез торпеда ракети върху надводни кораби, а и подводни с торпедата. Освен това, един дрон, боен дрон, пак американски, курсира в този район. И сега според някои от наблюдателите, целта не е била да се сплаши кораба, руския кораб, те се оказва, че са 2, а пък ще разбереме, че са и 3. Целта е, ако има някакви действия, те да се документират. Естествено, малко вероятно руснаците веднага да тръгнат да потопяват тези кораби, но ако има враждебни действия, защото това си е пиратство, да бъдат документирани. Аз си мисля, че няма възможност да се документира по друг начин. Но, според мен, това е едно респектиращо действие на тези средства към руските бойни кораби.
И в тази връзка едни от новите дронове, морски дронове на украинците, на разстояние 500 км от Украина и около 300 и няколко километра от Севастопол, взели, че извършили нападение на тези два корвета. Това са Сергей Котов и Василий Биков. И руснаците казват, няма нищо. Ние отбихме всичко, така. Но след това пристига вертолет К-32 и отнася 5 души ранени, 1 убит и не знам какво си друго. Значи има някакъв проблем. Все още не се знае точно какъв е проблем. Но се оказва, че там се намира и един товарен кораб, който се казва Спарта 4. Един турски блогер е снимал няколко пъти, много хубави снимки, този кораб минава през Босфора. И той е напрашкан с контейнери. Значи той превозва стоки. Това значи, че той превозва от Сирия най-вероятно оръжие към Русия. Естествено, че разузнаването на Украйна е запознато с тези неща и може би ще се получи в скоро време въздействие и върху тези кораби, които пренасят предполагаемо оръжия. И така с тази усложнява се много обстановката. Виждате в икономическата зона морска зона на България се провеждат учения. Естествено не с много кораби, но учения. И друго. Изтекоха снимки, че целият Кримски мост е ограден по море, неговите опори те ги оказват бонове, морски бонове. Това са понтони с мрежи надолу, мрежи нагоре, вързани един за друг, да не би някой дрон пак морски да се промъкне и да удари колоната. И се зададоха въпроси, на Роман Свитам беше в това предаване. Това има ли ефект? Той казва, частично да, но примерно първият дрон се блъска в боновото заграждение, взривява го, а то е надводно. Някъде това са някакви бидони, да кажем, херметични, не потъват, като шамандури, вързани и другия минава. Така че може да се окаже, че целият този труд е напразен. Същевременно върват мощни удари по Крим, където има складове, където има военни поделения, всички са под ударите на ракетите и дроновете. И най-интересното, че те за втори път, мисля, че вчера или онзи ден, удариха Чонгарския мост. И гледах една снимка, просто перфектна точност. Двете железопътни платна, както са, ракетата, предполага се, че Storm Shadow или пък Скалп, между тях направила е дупка и е разнесла настрани железопътните платна. Сега, доколко е конструкцията здрава, не може да се прецени, но трябва мощен ремонт, трябва нова настилка, нови релси, за да тръгнат. И веднага те са направили понтони, ще минават с камиони. Но знаете, че първо трябва много камиони, много тия боеприпаси и военни товари, които с една железопътна композиция се карат много камиони трябват и тия разбити пътища и пътища под обстрел. Тоест, това е един сериозен ущърб за руската комуникация. И в нови удари се нанасят в Таганрог. Няколко избухвания. И си задаваме въпроса, защо пък в Таганрог точно толкова градове. Казва се,
че има военно летище, това е мощен хъб. Складове за боеприпаси, авиационен завод, който доработва Ту-95C, да могат да се закачат под крилото още ракети, да се управляват. Също така е единственият в Русия завод за полупроводници. Представяте ли си, имало и такова нещо? И вече Таганрог е една цел, която се обстрелва много мощно. Не може да подминеме и обстрелите на московската кула. Небостъргача, те му казват Висотка, руснаците. И защо път точно там? Защото се оказва, че там са офисите на Министерството на технологии електронни и какво ли не. Т.е. много важна правителствена структура и хората вече 2 пъти в този небостъргач пращат дронове. Верно, че един дрон носи 20 кг, но си носят доста сериозни поражения. Там са стъклени стените, метал и стъкло е всичко. Така че като влезе вътре и избухне, доста порази. Пък възможно и пожар да избухне. Гледах сега. Някои са уплашени, на младежите им е интересно, но така или иначе московчани вече са в стрес, че те не са недосегаеми, че идват и то всека вечер идват дронове. Тези коношенковците казват, ние ги свалихме всичките, това са осколки по 150 квадратни метра от фасадата паднала и вътре разбито, но това било от осколките. И интересното, Путин казал на Касянов, мисля, че беше кмета на Москва: вие трябва да произведете и да използвате установка от типа на железния купол. Представете ли си? Държавата не може да се справи и той на кмета, верно, кмет на сигурно на 15 милиона Москва. Не съм скоро гледал статистики, но това не му е работа. Той няма лостови инструменти. Как така? Но вие трябва да се справите и да си ги използвате и да се защитите. Качваха там по сгради, по такова разни противоракетни системи, противодронови, но нещо не се справят. Очевидно, даже част от дроновете не могат да се засекат. Затова си пристигат поживо, по-здраво. Така. И на този фон Росгвардията започва учения на 2 теми. А Росгвардията, това са няколко стотин хиляди души. Нещо се говори за около 200 или 300 хиляди души. Вече имат и танкове, Тоест, това е още една паралелна армия. Но това е само за вътре. Това са един вид вътрешни войски. И каква е темата? Темата е отработка на справяне с демонстранти, мобилизирани и техните семейства. Представете ли си каква тема? И другата тема — удар от НАТО върху лагерите на Вагнер. Това вече ще стане в Беларус и те ще отидат и ще отработват там спасение и какво ли не. Такива неща. И се стига до другата новина, което от няколко дни се говори, че ще последва нова мощна вълна на мобилизация. Или частична, или пълна. И хората гледат да се застраховат, ако се получи някакво мощно недоволство. И една така международна тема. В Саудитска Арабия се провежда подготовка за едно голямо събиране на страните, най-вече от така наречения дълбок юг. Това са южноамерикански, африкански страни, от Азия. Споменам, това са Индия, Саудитска Арабия, ЮАР, Бразилия, Чили и така нататък.
на тема, а Украйна е поканена, на тема как да се прекрати войната и да се мине към мирни преговори в изгода на световния мир. Да не е днеска се прекрати, утре се започне. Но интересното е, че Русия не е поканена. Това ще стане следващия уикенд, който идва този. И те са много изнервени. Как така вие ще правите неща, които ние трябва да решаваме? Китай не е казал, че ще присъства и най-вероятно няма присъства. Обаче няма някакви негативни отзиви от китайците. Те може би искат да видят на къде ще тръгнат нещата. Саудитска Арабия, от прикрит така съюзник на Русия, виждате, почва да играе малко по-друго яче. За да направя връзка. Да, Турция ще участва също. И точно това исках да направя връзка. Виждате, че след изборите Ердоган промени начина си на поведение. Стана прозападен. Саудитска Арабия промени нещата. И аз си мисля, че американците просто са дали на всеки го по нещо, за да могат да ги привлекат достатъчно силно на своя страна. И очакваме да видим какво ще се реши и ще има ли ефект от това събиране. Моето мнение е, че минавайки президентската Зеленски през Саудитска Арабия на път за Токио за сбирката на Г-20, тогава той е подготвил с престолонаследника на Саудитска Арабия това нещо. Тоест той е говорил, явно са си допаднали и ето решението. Сега някой подоляк, мисля, го каза, че това е продължение на тайната среща в Копенхаген. В Копенхаген са били малко така по-тесен кръг, взети са някакви решения, сега имаше различни отзиви. Едно, че не е редно, друго, че добре е станало, но виждате, има втори етап. Да, и се очаква за кратко да пристигне и Тони Блинкен. Значи нещата са на сравнително високо ниво. И предстои да видим какви вече ще са резултатите от това нещо. Виждате, че все по-напрегнато става в Източна Европа и се надяваме нещата да се решат по най-добрия начин. Това е, което имах да ви кажа за днес. Ако сте харесали това, което чухте, моля, лайкайте и се абонирайте за моя YouTube канал.